Уважаеми български сънародници, общото впечатление от 49-я парламент на България е, че 49-я парламент трябва да си ходи. И много хора, които присъстват сега в 49-я парламент, също трябва да си ходят. Толкова много скандали, толкова много лъжи, нелепи закони, които трябва да бъдат променени, коалиция, която беше наречена не коалиция, сглобка, която основно поради отвращение и най-вече ненужната промяна на Конституцията, която в момента оставя в унизително положение всички институции на България. Ние сме парламентарна република, а парламента поражда 8% одобрение. Това е такъв срам, такъв позор. Не знам кои от вас, колеги, изпитват подобни чувства, но хората, за които отговаряме, ги изпитват и с пълно основание мразят собствения си парламент. Абсолютното доказателство за всичко, което говоря, е последния скандал, който излезе в медиите, свързан с бившия министър-председател и настоящ депутат от Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков, бившия депутат от ППДБ Лена Бориславова и бившия председател на Народното събрание и настоящ депутат от Продължаваме промяната Демократична България Никола Минчев. Оказва се, че тези хора са обвинени в фалшификация. Прокуратурата води досъдебно производство по този въпрос и може би скоро ще излезе с решение да им повдигне обвинение. Благодарение на тези велики политици и държавници имаме завод за електромобили в Ловеч, 3 тунела под Шипка и 5 моста над река Дунав. Това е поредният пример, че всичко, до което са се докоснали Продължаваме промяната Демократична България, откакто са в политиката, всъщност е фалшиво. Фалшив беше документа, с който Кирил Петков твърдеше, че не е канадски гражданин. Фалшиви бяха обещанията им за промяна. Фалшиви бяха предизборните им твърдения, че никога няма да направят нищо общо с ГЕРБ и ДПС. Фалшиви бяха твърденията на Христо Иванов, който крещеше пред централата на ДПС нито глас за Пеевски. Фалшиви бяха ежедневните им обещания за правосъдна реформа. Единственото истинско нещо беше мазното турско кафе в скута на Пеевски. Оказва се, че българските митници се управляват от пудел. Даже бившия ротационен министър-председател Николай Денков призова пудела да бъде арестуван. Но всъщност бившия шеф на митниците Петя Банкова, назначена лично от Асен Василев, в момента се намира в ареста заедно с още 2 контрабандисти. А бившият главен секретар на МВР Живко Коцев, на чието лице според Лена Бориславова пише, че не е престъпник, е пуснат за сега с парична гаранция от 20 000 лева, но няма страшно. Тия пари пуделът ще ги плати. И най-виновни в тази ситуация са ГЕРБ СДС, които 9 месеца ги подкрепяха. Бойко Борисов казваше, че няма по-добър финансов министър от Асен Василев. А Делян Пеевски казваше, че ги обича. Добре, уважаеми колеги от ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Вие сте едно и също. Вие сте двете страни на една и съща монета и след изборите най-вероятно отново ще си пригърнете и ще си целуните уста в уста. Отново ще си ожените и ще ви кумуват ДПС. Защото вие и преди говорихте едни срещу други, а после направихте сглобка, не коалиция, или както и там да му викате на това отвратително формирование, заченето в грях в девическия манастир. С облегчение казваме с Богом на 49-я фалшив парламент и се надяваме в 50-я парламент истината да победи. Защото, уважаеми български граждани, силата е в истината. Благодаря.